Русской Православной Церкви, для народа русского сегодня день победы, день окончания войны, которая унесла многие-многие миллионы жизней людей. И, конечно, это была непростая победа, это была духовная победа народа над врагом. Не просто так и началась эта война в день памяти всех святых и оканчивалась в день памяти святого великомученика Георгия Победоносца, и, если угодно, и святителя Николая, потому что День Победы совпадает с Днем памяти святителя Николая по новому стилю. Помните, когда об этом говорил очень замечательный владыка Иосиф, американский, канадский, который служил у нас в День памяти святителя Николая в декабре. Вот эта духовная победа, которая была одержана народом, говорит о том, что есть духовные силы, что их можно мобилизовать внутри народа. Но для этого необходимо покаяние, молитва, необходимо внутреннее преображение человека. Это все будет возможно. С праздником, братья и сестры, с Днем памяти святителя Николая и с Днем Победы. Сегодня также еще одно событие у нас в храме. Фонд единства славянских народов хотел передать нам в библиотеку книги. И представитель Фонда единства славянских народов, госпожа Миленова, сегодня молилась у нас в храме. Благодарим ее за подарок. Най-напред искам да ви подам този малък пакет. 3 червени рози, едната за нашето общо минало, за нашето трудно настоящо и надявам се за нашето общо бъдеще. Благодаря ви, че днес решихте да направим този скромен подарък, защото в този ден можем да бъдем с вас и да кажем благодаря на руските хора, че вие смятате, че се развълнуват. Но поводът да ви поднесем тази библиотека е 11 май, денят, в който по православния български календар ние честваме светите брати Кирил и Методий, които днес вече са признати за покровители на Европа. Онези светци, които направиха възможно ние завинаги да бъдем братя, независимо от политиката, от икономиката, от мира и войната. Тази поредица е издание на нашия фонд. Тя започва, разбира се, с Достоевски и завършва за сега с Ломоносов. В нея ще намерите и Гогол и православието, и Ахматова и православието, Есенин и православието, и Тютчев и православието, даже Шукшин, Шолохов и Ломоносов. Предаваме на руското подворие, на библиотеката на руското подворие, пълното издание на нашата поредица, на нашата библиотека и допълнително най-новите книги в няколко екземпляра повече, за да може читателите, просто старите преди 11 години няма как да се забавят толкова дълго, но от последните книги ги поднасяме малко повече, а също така и списанието Единство на нашето издателство, в което е интервюта на българския патриарх Теофил, някакво задеше. Също така ви даваме възможност да имате във вашия фонд по-голямата част от стенограмите от конференциите на провеждане от фонда и от Интерпарламентарната асамблея по православие, където са събрани вижданията на ръководни хора в света по повод тези събития, които стават и православното им тълкование, православната гледна точка за нещата, които сме по Божия промисъл трудно да преживеем. Заповядайте тази книга, а всичко останало ще дадем на вашите хора. Благодаря на всички и честит празник. Христос воскресе!